τη χώρα ασημιουάμ. Είπε του ζάμι τώρα τσάστ να είναι τσεφούν πάιαρς. Βέτσι είναι με τβε τσάστη, κατέ σε κόρτα του κατέ την κουπάδε. Πώς τα νούστια. Δεν ξέρω, μόνο τσάκε, δε στήθος. Να ακούς του ήλι. Α, κοινή ακούει. Δερβάτε, πώς θα αναρτήσεις να δερβάτε. Μπορεί μου μόνος να βάλει μια κουπάτσι σε όλους τελεσμένους να με ρετρούγετε. Να σε ρετρούγετε σε όλους τελεσμένους σε κούρνο... Α, έτσι είναι. Τρούγετε σε κούρνο... Не знам. Все още не сме минали във втората ера. Мучен. Все още не сме минали във втората ера. Чакай, скоро ли миним? А, ето ги моите кожа за да бабе. Трябва да си имаме разпитетет. Чувайте. Ай, отидете, купайте, хора мои. Така? Забрай ги кажа. Хора, и обвинете се за канала, следите всяко мое видео. Разбира се, все още няма много видеа за гледане, но скоро ще стане мама мия. И да снете лайк на това видео. Може да има и трето видео, зависи от къде ще стигнем сега и дали ще го трепим, зависи, може да има и трето. Коровите не знам къде са, къде са ми. Стана малък проблем, в играта нищо и ето... Ето, докъде сега сме стигнали, трябва да потърсим за апгрейди, такива апгрейди. Конюшнята, няма апгрейди. В нарсвитетета, аз спомням, че ги направиха. Явно не... А, те вече не ги ли направих, бе? Много странно, и то съм го направил. Супер странно. Те направих половината. Явно малко не съм селфнав на време. На време не съм селфнав. Ох, не мога кажа, как ти иде. Ама къде ми са? What? Как ти иде? Двам го пари джузбато. Първото дете трябва да направим е още силни. Един идва армия! Унищожете го! Моля ви! Ти да разобаш ли срещна? Добре, къде са тези, бе? Ето един. Те тук ли са? Не знам, но... Той дойде някъде от там, значи са там. Сега ще ми мирам. Охо, имам да гледам до утре. Съм направил двата човека. Фу, нямам аз. Злато нямам. Охой, чакай, някой ще влезе там. Ой. Ой. Мери дъвчана, бързо, някой ще влезе. Някой няма го очаквай да ще влезе. Маньякът, сигурно. То натам се отправя сигурно. What? Къде са тези хора? Още не сме ги открили. Това е доста интересно. До сега не съм нямало толкова време. Ти как излязох от мен? Ти не си ги... Не ги ли пратих да стоят тук? Те къде отиват пък? Я стройте. Много странно. И да, явно съм селфнал на време, и затова тук няма повечето гледала. Ще поправим това.
Тук златото ми липсва. Трябва да направим още хора за злато. Аз ти пратих да строят. Така. Живи се, хора, ако не, победим. Къде са ти? Я наистина да не се тук, май се там. Те не остана къде да са. Така. Те добре, че не бяха видяли. Строите всичко това. Всички. Всички искам да построите една кула. What? Къде ти го тея маняче, бе? Тя е на порта тук. Не, не е дребена. Искам една каменна порта, може ли? Май това беше, да. Перфектно става. Строй, строй, строй. Ми хора, зависи къде сте стигнем. Нека... Къде ви лежи, бе? Да, хора. Къде са тези маняци? Не са тук. Се разбиват до мене. И тук пък. Те хора буквално ги нямаше. Чакайте, хора. Чакайте, като отворих портата. Хора, начало тарния. Може да се махна на селенка? Моя пък не. Чувайте фармията. Чувай фармията. Чувайте всички войници. Маняците не бях откъде влизали! Те се ми падат много лошо така! Ей тук, по пясъка миниачите бе, по пясъка! Да му се не види какви са измамници гадни! По пясъка си ходят те! Ха-ха-ха! Ми няма да стане този път! Спусих и пътя! Хора, аз буквално не ги намирам. Останете се на там. Тук няма ли буквално. Тук невъзможно да ги има. Няма как да, ни, да ги има там. Друго е малко място. Тези дърва са още толкова малко. Те построиха ли там местата? Те я не виждате ли, че има втора кула е там? Буквално. Май не виждат. Хора, сега май не ми е изпълнил сейфа. Ще направя един такъв и малко бойни. Да стискаме палче, че може сигурно е златото. Трябва да се бъда 600 злато, това е.
Това не е челта, а премине в последната ера. Намерихте ме! И си имат и армия маньяците. И се опасявам, че не е добре. Аз ще направя... Аз обаче аз нямам такова за масини. Те имат за масини! И паси! Аз съм се обозапасил. Това е важното. Те три хорца. Хора! Да ги прастаме там, маняците. Чакай. Не исках и корабите да ги прача там. Чакай. Той не мога да казаха е тука. А той лови там. Хора, искам да ги пресресна. Буквално ги пресресна тука, докато те идват. Аз ви открих селото, те нямат друга стена, обаче имат такова за масини. Това е ужас. Хора, това е ужас, няма такова, имат такова за масини, а моето племе няма такива. Това е супер зле. Важно, че има по-малка, много по-малка армия от моята. Така? Аз тук съм приготвил сигурно. Чакам ги само за излязват. Така? Когато си направя една армия е тук до дърветата. На всяка порта правя една армия. Да са готови. Веднага изтрепим. О, мате маньяче. Така? Ето къде и това не чаках малко такива да ги прати там. Те с мечовете не струват. Брат, те с мечовете сте ги разчепил. Айде, би трябвало вече моя премина в последната ера, ако не се лъжа. Да, чуваме и в ерата на империите. Е, ето ги къде се скрили маньяците. Вау, какво имате, бе? Добре, че все още няма чудо. Чудото е... За 300 години трябва да победи са, това е невъзможно. Тук просто ме една малка армия. На всяка порта по една армия просто. Ето къде сте ги преследствали с корабите. Айде да имам злато за армията, няма правя много кораби, то армията ще е важна. Те може да атакуват тук с уща. Тай как излязва отвън? Моля? Как? Това не ми харесва как излязва. Трябва всички купаят вътре, всеки момент може да дойдат и ни разцепят. Не, блокирам се. Блокирам се. Кои блокирам сме? Ето разбира се един монас. Убивайте монаха! Не ги хълни! Той монах ли не умира? Чао, хора, това пише за трета част. Какво? Монаха, какво направи? Браво, счепихме ги. Хора, това пише за този епизод. Чао от мен. Може да направим трети. Чао.